gesehen. Dass die bei den Dörfern klappt. Ja, das war Barnetta Vidim. Barnetta Vidim. Ey, Maus, dumm, na, na. Тоа е тоа со што се не добри. Како ќе го направите, ма за што се расправи? Не така. Не да знам, може да не дете че там. Мани, биду да папа, папа не се што е там. Еми не приказвам. Трија пат кај дојте ќе имаме тон колони на компјутера, защото јас слушам и како пуснем записи, да слушам и от слушалки. Не. Кисна. Кажи ми си идея, защо те ни те ли учат мама и тати да казваш? Не, каза е. Ма ти же, снимаш ли ако е? Да. Ние си имаме домашна видеокамера. Ма то не е най-качествения запис, ама па с ним. Сейчас от нея смога да снимам, бе. Сам така. Не, да буду да бърда малко. Не бъва тъс ръка. И тъс ръка. Кој јаки тук? И са манда си ги играм. Не, кој ти? Цоца, лата снимам и тебе. Да, тъй са вам прави да ти не. Мамката. И дали за чесена? Да, това е.